Нали, тати, е вкусно? Вкусно ли е пържолата, тати? Пари? Пари ли, бе? Да, тати, сега ще почне. Рачо капитана. Да. Добре, тати. Ти домачи ли папкаш? Да. Рачо капитана! Дум, бум, бум, бум. Пароход, бум, бум. Тати, много ли си гладнича, го? Кой е това, тати? Пържолка. Папки домачите, бе, тати? Да разкарват? Тати ми днеска прасенци как се гушкаха, бе, тати? И се гушкаха едно в друго. Да. Да се топват ли, бе, тати? Ти колко гони? Кокошките ли гони? Да. О! Ще ги бием, нали? Да. Добре, тати. Да. Навънка? Да. Добре, тати, утре ще ги бием. Утре ще ходим на колен прасе, бе. Да. Ми да, тати. Ам. И ще папкаме кожичка. Да. И ще амкаме ли прасенцето? Да. Добре, тати. Покажи как ще го амкаш. Ам.